Здравейте хора, и това е историята за попа и демона. И историята започва. Имало едно време, един поп се е разхождал насам натам. И и там, и там на... Къде? Да видим. Да. Точно така. Аз не мога да влеза, нали ти? Ти трябва да ме добавиш. И това е. Заповядай. И сега. Да. И хора, сега ще построим кафене. Шегувам се. Това е бар за пияндета. Курват. Вижте на какво прилича този на, на нещо си. На... И хора, да знаете, това е Алекс 360, да знаете ли? Който пак се казва името му. Да, това е скайпа, поп-трол. И хора, сега ще разгледаме нашата хубава къщичка от всякъде. Да. И тук осъждаме, ето, тук ние стоиме, ето тук. И някой, да, тук застава и се съди, или някой тук си намисля идея за къща и двама човека си намислят идея за къща. И излизат навънка и почват да се бият. Който победи, той ще направи къщичката. Си направи своята идея. Това беше наша идея за къщичка. Ето. Ето това е Enchanting Room. Добре, само да имаш материал. Да. Трябва ми храна. Ще взема такова от паяк. Изядох от паяк. Хора, това е най-тъпото нещо, да си гладен и да изядеш около от паяк. Ето ми тежките. И да, ще си взем храна. Не, още. Сега идем.
А, да, верно. Нещо ми стана студенко. Там. Тук съм, бе, за тебе си. Това е капа, например, ето вижте сега, той е тук, мен ме съдят и ако аз, чекай си фролим нещата, и ето гледайте сега, сега да си фролим нещата, че... И нищо, иначе вижте хора каква е идеята, ето, къде беше капана? Да, и, да, ето тук, да, закрили го. И да, идеята е така, той, нали, ако ви съди на смърт, падате и тук има някакви тук има честове, но те са обрани. Сега, ето, той пара и тук е, това е или затвор, или, ком. Кажете го. Да, бе, снимам. И аз заклещих се. Аз отивам в хом. Да, хора, утре, сигурно, не знам, той, Алекс 360 и аз, Алекс 360 и Електро ТВ, сигурно ще оцеляваме Minecraft Multiplayer Survival епизод 1. Да, верно, само и да отивам. Не е без броня, сега седенко. Да, аз нямам материали. Може би, да, може. Ока... Чей трябва да влезем. Да, бе. Нема пропусна, бе. Всеки клип оставям IP на сървъра. Хората не скучаят. Да. Ще мислиме и за барман, ама не се знае. Може и полицай, те така. Е така, тук са... не, тук не е тук. Това че са такова. Отдолу, че са това, къде са бирите, такива ракийките. Опа, къде са ръки? Да, верно. Тук... Опа. И хора, предложете ми какво да правим на Майнкрафт, защото е голяма скука. Не мога нищо да правя. Майко! Наши горещо видех. 3 ендърмана и 2 паяк. И е там горе. 3 ендърмана и 2 паяк. И ти ли ги виде? Да. И хора, да ви кажа, значи този клип ще го свършим с PvP. Така избрах аз. Без брони, само мечове. Да, PvP. И ходя там.
И така ще сложим Топман. И опа, без стрели бе, само с меча бе. Ще си осъден. А особено къщата на Поп, особено къщата на съда. Това е моята къщичка, но само някой да влезнал го перва по газа и е готов. Попа да го накаже. Да, защото един път осъдих един път. Да, хора, един път осъдих един мой приятел. Взех му всичките работи и какво да кажа, падна и там долу. Това е дупката на съда. Ама това беше на друго място, на пасещата дупка. Бех бутнал един и после нема измукване. Още малко златни ябълки, бе. Попе, ще те осъдя. Знам. Остави малко златни ябълки. Всичко си убрал. Няма златни ябълки никакви. Може. Последно с брони или без брони? Добре, значи без брони. О, мерси. Оф. Аз си оставям никой работа. Тъй хора на клипа от 4, мислехме да клипа да е 4 минути, има той от 4 стана на такова, кажете го, на 15 минути. Ако предложително иска я програма да снимам, защото аз не знам тази програма, или ми кажете в коментарите скринкаст програмата. Аз не знам как мога да се увеличаваме минутите за видео, нали, за снимане, защото на мен са на 15 и ако може да се увеличава, кажете. Ма тука мобовете ще бъдат разсъдени от мен. И крипъра! Пъй... Смър... Не! Викай, не види. Аре, почваме ли ПВП? Виж, аз съм с цяла дъма броня. Ще има и моя скайп, и неговия в коментар. В коментар. И аз го знам, не знам го. Хора, моя мисля, че е Светленков или така, не знам. Ще има в линка. Дай да почнем, от имам само 15 минути време. В смисъл толкова е програмата и затова. Аре, почнем. Свои си бронята и по-бързо и след малко свършвам. Без. Последно с броня или без? Аре. Не се къцваме. Ще малко да паса. Не. И хора, да знаете, ето, аз загубих и хора, това беше от мен, аз съм Светленков, това беше от мен и чао!